Здравейте, аз съм Арти, това е моя помощник Давид и днес искаме да ви покажем една авторска песен. Припева е малко с тика-тика, но свята нос, ама нищо. Също така може да направим, знаете, може да го разделим на две части клипа, така че ако щете може да гледате и другия, а в линка ще има други творчества направени от нас, друг песни по-скоро. Да, и творчество ставам. Затова днес така сме малко по... непозиционирани и искаме да видим една ставка авторска песен. Тя е хубава, може да е малко дълга, но ако ви харесам. Та, в момента аз няма да се виждам, защото аз ще давам по-ниския тон, затова той само Мартинчо ще се вижда, защото той ще дава по-високия тон. Тъй че ще правим и няколко песни, които сами да познаете какви са, нали? Дали са за Нова година, дали да, са за... Да, тази песен вие трябва да познаете каква е. Да. И с ваша помощ да измислиме име, да знаете. Окей, готови ли сте? Аз съм готов. Окей, на три. Едно, две, три. Благодаря ви. Благодаря ни. Вие, че слушате песента. Може да не е много хубава, но все пак не сме смислили. Да, особено ако в предпоследната част някъде сме ви спукали ушите, съжалявам. Но просто това беше част от нашата идея, тъй че ако искате, дайте лайк на клипа и довиждане. Може би. Чао-чао!